Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, това е седмата среща разговор от голямата инициатива на БТА Алеко днес. Инициативата възникна благодарение на моя идея. Аз съм доцент по теория и история на литературата в Нов български университет. Казвам си Йордан Евтимов. Но благодарение всъщност на предварителното голямо желание от страна на генералния директор на Българската телеграфна агенция, господин Кирил Вълчев, и на неговия заместник, ръководителя на отдел ЛИК, доцент Георги Лозанов, които решиха, че Българската телеграфна агенция е единствената българска институция, която може наистина добре да проведе една такава инициатива в годината, в която се чества 160 години от рождението на Алеко Константинов. А защо точно около Алеко такава голяма инициатива? Такива инициативи могат да се направят и за други големи български творци в различни области. Там е работата обаче, че Алеко, както на първата пресконференция в София преди 2 месеца каза професор Михаил Неделчев, Алеко Константинов е образцовия български гражданин, образцовия интелектуалец. Той не е просто писател, дори точно обратното, той не е точно писател. Тъй като със своите текстове той не е градил образ на писател и не е градил кариера на писател. А той е преди всичко един гражданин и не е никак случайно, че във всяка една биографична справка за него, която може да бъде прочетена дори в Википедия, има един доста дълъг списък на гражданските организации, на които той е бил член, на някой един от създателите, активистите и така нататък. А те са от всякакъв калибър. И затова всъщност ние около него можем да говорим, разбира се, за някакви писателски постижения, умения, за неговите герои, за неговия свръхгерой Бай Ганьо, който, разбира се, се е превърнал в най-най значимия български литературен герой изобщо. На пресконференцията разговор за Алеко вчера в Казанлък, естествено много говорихме за Бай Ганьо, тъй като неговия прототип е от село Енина, но едно от нещата, които нямаше как да не кажем, е, че всъщност, примерно, само в Подигото Вазов е направил 20-тина много пълнокръвни образа, много силни герои, нито един от тях обаче не е достигнал до образ, така се каже, до значението за колективната памет, което има Бай Ганьо. Така че смисъла на тези срещи е да видим какво помним, по какъв начин ни е важен Алеко Константинов, с различни свои текстове, с различни свои обществени прояви. При някои от срещите говорим повече за Алеко като политик. Преди изборите, например, в Кюстендил, за това се говореше повече като че ли. Тогава срещата ни просто преди последните български избори беше в Кюстендил. Друг път говорим за Алеко Константинов и правната мисъл, тъй като това е първия български правен мислител, който е защитил аргументирано отмяната на смъртното наказание, например. Трети път говорим за, примерно, за неговите пътеписи. В Пловдив много говорихме за пътеписеца Бай Ганьо, тъй като доцент Живко Иванов от Пловдивския университет е и автор на съвсем специална книга, посветена на това, но и в Пловдив има прочут панаир. Алеко Константинов е посетил изложението в Чикаго, както и други подобни панаири изложения. Така че всеки път са различни акцентите, но винаги каним големи общественици от съответния град да участват в тези разговори, за да може всеки да покаже от негова перспектива как се е изменил образа на Алеко и с какво той в наши дни разбираем, но също така и не разбираем. Затова и винаги сме горди, когато имаме на тези срещи разговори учители. Както е днес с госпожа Мария Бончева, дългогодишен преподавател по български език и литература, инспектор в регионалната инспекция. Много е важно какво биха казали журналистите, си мислим понякога, защото макар Алеко да не е бил журналист, той е много активен публицист. А и имаме текст Бай Ганьо като журналист. Можем да направим сравнение с сегашната журналистика и тогавашната. Същото се отнася за политиката.
За първи път обаче от тези разговори, които до сега сме провели, имаме представител на Държавния архив и това е госпожа Калина Маджарова, представител на Държавния архив Клон Стара Загора. Архивите са една институция, която в българското общество няма достатъчна популярност, според мен. Правят се много вече инициативи от страна на представителите на архивите, но все още в общественото съзнание архивите, според мен, нямат това значение, което трябва да имат. Освен това, до мен е господин Петър Калчев, директор на Регионалния исторически музей Стара Загора, и господин Даниел Йорданов, член на управителния съвет на туристическо дружество Сърнена гора. Така че всеки един от нас ще постави някакъв свой акцент. Не знам дали сте предупредени, когато сте били поканени, че разчитаме да напишете в рамките на един обозрим срок от около 2 месеца и своите 160 думи за Алеко Константинов, защото списание Лик, издание на Българската телеграфна агенция, през есента ще излезе със специална книжка, която ще се казва 160 съвременни българи с 160 думи за 160 годишнята на Алеко. 160 думи всъщност не е никак лесен обем, това е половин страница. Обаче в половин страница да поставиш своя личен акцент, своята връзка с Алеко Константинов и това да не са някакви голословни елейни думи, не е много лесно, защото когато имаме подобен такъв образец пред очите си, много така тегли ли да кажем да използваме суперлативи, да кажем общи, да изразим свое общи възхищение. Смисъла на нашата инициатива е друг. Да покажем наистина кое от Алеко истински ни докосва, ни вълнува, или пък смятаме, че е трудно разбираемо за съвременниците ни. Може би първо да дам думата на госпожа Маджарова. Както споменах, архивите са нещо много, много специално, заслужаващо постоянна реклама и популяризация. А и като че ли в последното десетилетие вашата институция е доста активна. Благодаря за вниманието. Благодаря още веднъж за вниманието, най-вече за това, че уважихте нас като институция. Това, което можем да кажем, действително, че се опитваме през годините да трупаме популярност. Не случайно миналата година беше юбилейна за архивите и конкретно за Старозагорския архив. Опитахме се максимално така да достигнем до широката общественост с нашата 70 годишнина, за да можем така да бъдем по-популярни сред хората, по-близки до хората, за да могат да се докоснат до нас, до нашето богатство и, разбира се, за да бъдем най-вече в полза на хората, на институциите и на обществото. Защото ние като институция съхраняваме наистина документалното богатство на всички държавни, общински институции, на всички наши училища и не на последно място съхраняваме документалното богатство на бележити, личности от местно значение. Така че ние сме хората, чрез които документа казва да, така е или не е така. Затова с тази инициатива така се опитваме и се надяваме наистина да достигнем до още по-широк кръг наши потребители на архивна информация, както ги наричаме. А за Алеко Константинов какво мога да кажа? Безспорно един изключителен българин, преди всичко българин, и независимо от критическото му мислене и характеризиране на нашата действителност и на героите, той е преди всичко българин и разнася името на България по света. Това, което по някакъв начин се докосва до Стара Загора и с Алеко, това безспорно е въпросния Алеков кът на нашия един прекрасен
туристически кът, нашето е Язмо. И до мен господин Йорданов по-добре може да разкаже за това, защото именно председателя на туристическо дружество Сърнена гора през далечната 39-та година е инициатор за създаването на този прекрасен кът. Така че нека да все пак той да ни разкаже по-обстойно за това наистина значимо събитие за Стара Загора, свързано с Далеко. Аз само да кажа преди да му дам думата, че може би има и някаква връзка между това, че Язмото е създадено през 1894 примерно, там някъде. Горе-долу в годините, в които Алеко е организатор на това прочуто изкачване на Черни връх, малко по-късно, но става въпрос, че това е със сигурност една цялостно такова настроение, от което и Методи Кусев е бил така се каже, понесен и Алеко. По някакъв начин в това отношение те са събратя. Но, наистина, давам думата на господин Даниел Йорданов. Заповядайте. Здравейте от мен. Благодаря за поканата да участвам в тази среща. Може би, ако мога така да се изразя, в обществото името на Алеко Константинов остава и неговото отношение към туризма остава леко на заден план, тъй като най-често казваме, той е основоположник на организираното туристическо движение и до там. Много малко хора познават историята на това какво се е случило в онези години. Както вие споменахте, тогава хората, които са се обърнали към природата, са били онези, които са, ако мога така да се изразя, наскочили времето си, тези, които са изпреварили мисленето и събитието, т.е. мисленето на останалите и съответно са провокирали едни събития, които в по-развитите в този момент култури вече са били нещо като традиция. Обръщането към природата, това, което Алеко е направил в края на 19 век, е един вид връщане към корените. И това може би е един естествен процес от гледна точка на това, че нашето общество тогава е започнало да озрява като общество след освобождението 1878 година и се е започнало да се формира една такава прослойка, която е имала нужда да общува с природата и то да общува на ниво, което не е самостоятелен излет, както е правил Алеко с неговите приятели. Има много сведения как той се е изкачвал по Витоша. Всъщност, онази прословута случка от края на август 1895 година, тя е било нещо като еманация на всичко това, което Алеко е направил преди това. Тоест, той е водил този приятел, онзи приятел, третия, четвъртия или все хора, които са имали нужда от това общуване с природата, към което ги е повел той. Разбрали са тези хора, че общуването самостоятелно не е достатъчно и заради това и се появява тази дописка, поправете ме сега, изкочим името на вестника, каня ви да се изкачим заедно. И тя е била само на 4 дена. Мисля, че датата беше 23 август, на която е публикувана. Прощавайте, а пък изкачването всъщност на Черни връх, така което ние смятаме за първа дата, на която е организиран туризма в България, е на 27 август. 300 човека са се качили, нали, ако може така да използваме този жаргон, на идеята на Алековата идея и са изкачили Черни връх. Разбира се, планината Витоша, като тази, която е най-близко до столицата, е най-онази, в която организираният туризъм се е зародил. Тоест, началото е поставено, а оттам нататък, въпреки преждевременната конче на Лекова през 1897 година и временното изоставяне на тези идеи на заден план, оттам нататък започва главоломно да се случват събитията в организирания туризъм. Още 1899 година е организирано първото туристическо дружество с естествено патрон, на което е самият Алеко Константинов, туристическо дружество Алеко. Впоследствие е именуван област в планината Витоша, негово име, връх в Рила и така нататък. Всичко това, което днес имаме като организиран туризъм в България, започвайки от БТС като наследник на това първо туристическо дружество, Планинската спасителна служба и всички от тези структури, които са в
лоното на туризма, така да го кажем, спелеология, алпинизъм, ски и така нататък. Всичко това е тръгнало от това първо изкачване на Алеко, заедно с онези 300 човека, които са били основоположниците. До ден днешен ние в туристическо дружество Сърнена гора казваме, че ние продължаваме с преследването на идеите, които има Алеко. Те са абсолютно актуални и днес и смятам, че няма да остареят още доста време напред. Защото, както и казах, повтарям се, може би, това завръщане към корените ни, към изначалното, към природата, е нещо, което винаги ще ни вдъхновява и ще ни потиква да го правим все повече и повече. Просто благодарим на онзи човек, който тогава имал будния ум и идеята да изведе хората заедно на място, където може да се прави какво ли не, включително пешеходен туризъм, нали, изброих различните активности, но на него важното е, че му е хрумнало да бъдем заедно там. И не един човек отделно, а всички заедно. Това нещо е нещо, което е безценно и до ден днешен да споделяме тези идеи заедно. Благодаря ви. Може би сега е момента всъщност да припомним тази текста, който той пише след изкачването. След изкачването на Черни връх, той пише един текст вече втори. Първият, разбира се, е в подлистник на вестник Знаме. Но след това пише невероятно наистина, но факт, 300 души на Черни връх. Един текст, в който ясно личи и така познатия ни от всякакви други фейлетони и разкази на Алеко, ироник. Всъщност оттам добиваме и пълна информация колко души са били. Значи той твърди, че са тръгнали към 400, стигнали са върха около 300, а се записали конкретно, че са били там и какви професии имат, 250. Се каже... нали, но... Но ето сега, например, само един пасаж от този текст, защото според мен много блестящо го показва. Що за писател е, що за пишещ турист е бил Алеко. Знаете ли какъв беше резултата? Около 400 души през Драгалевци, през Беглер, Чифлик, през Бистрица, през Княжево, т.е. от всички страни, плъзнаха през нощта срещу неделя по гърдите на Витоша и при изгряванието на слънцето 300 души бяха при Черния връх. Е, право да си кажа, той благородно надпреварвание ме порази. Тоест, те на всичко отгоре се надпреварват, кой пръв ще стигне. Картината, която представляваше Витоша в събота през нощта, беше до такава степен величествена, защото се отказвам даже опит да направя за описването й. Онзи въодушевен фантастически устрем към небесата, чрез хиляди препятствия, онова стремително катерение по храсталаци, по каманаци, на десетки на електризирани групи, развятото нарочно приготвено знаме, звуковете на една военна траба, сред пламналите тук-там огньове, онази фантастическа картина, осветена феерически от пълната луна. Господин Вазов, вие бяхте очевидец. Тоест, един от тези... Участвам. Да? Опишете тази поразяваща със своето величие картина. Вазов е вече, така се каже, всепризнатия професионален писател. За съжаление, за голямо съжаление, времето на разсъмване се развали. Вятъра и студа разгониха твърде рано сбраните на Черния връх туристи. Но при всичко това, всякой очевидец, докъде е жив, ще помни панаира на Черния връх. Вярвам, че не просто цените Алеко като създател на туристическото движение и също и като създател на, като един от първопроходците на това колективно организирано туристическо движение, воден от идеята, че която не е негова, но той много хубаво я възприема и я преформулира, че ако опознаем родината, ще я заобикнем. Т.е. ние не знаем какво имаме, ако знаем, тогава вече ще се роди обичта. Не предварително да сме надъхани за това колко обичаме родината, да видим, че наистина заслужава да бъде обичана. И до ден днешен тази фраза е мотото на Българския туристически съюз. Да. На организирания туризъм в България. Основателно и много се радвам, че вашето дружество е толкова активно. Ама има и защо.
имате да около също много дадености и възможности да го правите. То навсякъде го има, въпрос на желание от хората. Да. Господин Калчев е директор на Рим, но не на Рим, онзи Рим, а на Регионалния исторически музей. Заповядайте. Тук наистина говорим за един от големите българи и може да кажем, че неговото творчество е пропито от жизнената епоха, в която той живее. Винаги смятам, че всеки автор, писател или в друга област ни трябва да разглеждаме в контекста на епохата, в която живее. И наистина Константинов живее в една епоха, когато се ражда Третата българска държава. Това е много малко време, след като България е получила своята политическа свобода, а след дълго петвековно заличаване от карта на света, като нация, като народност, като държавно образование. Наистина той е усетил тези първи симптоми на това, което той описал в своите разкази и главно в неговия герой Бай Ганьо. Наистина, ако направим една реминисценция към съвременната епоха, може би след промените в 1989 в България се наблюдава такива процеси на така нареченото първоначално натрупване на капитали, което не е ново за новата българска държава, това е ставало в други страни на света, но като един много тънък психолог, който е притежавал невероятен интелект, за да усети тези неща и да ги предаде по един невероятен начин, той наистина е изградил образа на един български предприемач, ако използваме съвременния термин, който чрез всички средства, с които неговия интелектуален капацитет разполага на момента, се опитва да пробие в живота и то в различни негови сфери. В политика, как се правят избори, как се търгува, как се печели. Говорим и за морала на тогавашния човек, който прави първи стъпки в политиката. Така че това е един образ, който е много важен и е важен за народно-психологията не само в тази отдалечена епоха, когато се раждат институциите в държавата, тук стана дума за творческо движение, но това е само част от целия държавен организъм. Тогава се ситуират и политическите партии, парламентарен живот, много бурни години на избор на княз, на детронация на Батенберг, идва ни режима на Стамболов, след това княз Фердинанд и така нататък, борбите за това България да бъде обединена с Ишна Румелия, което това става. Това е един процес, който е много труден, тъй като поради обстоятелства на това, че България дълго време не е имало държавност, е нямало политическа класа, нямало е хора, които са били много подготвени да поемат различни сектори от администрация и така нататък. Затова той описва като събирателен образ този герой на Бай Ганьо. И той наистина е много интересен. И ако наистина той е ползвал образа на Ганьо Сомов от Казанлъшко, сега аз не съм специалист в тази материя, дали това е вярно или не, но има наследница на Ганьо Сомов. Но наистина Алеко, от моя гледна точка, е един от любимите автори, също и Чудомир, защото наистина това са хора, които се докосват до наистина психиката на човека. Те виждат много ясно картината в човешките взаимоотношения, в политическия живот и в други сфери и ги предават по един много интересен, четивен начин, интересен начин, които се възприемат много добре от четящата публика. И наистина Константинов, въпреки че той рано е напуснал този свят по едни много такива трагични обстоятелства, все пак той остава един репер в българския културен живот, политически и в други аспекти на неговата цялостна дейност в България, в краткия му живот. Обаче от друга страна, ако например сега да ви кажа, направих си следния експеримент.
Защото търсачките, съвременните хора, не само младите, много често разчитат на Google и смятат, че по този начин много лесно ще се оправят. Обаче, ако човек напише Алеко, Стара Загора, знаете ли какво предлага Google като начало? Не знам, на второ, трето място се появява Айко. Стара Загора, защото за Google Айко е някакси. Най-вероятно си искал да търсиш Айко, ама си написал Алеко. Така, шегата да страда. Търсачките са свързани с наистина имат алгоритъм според това какво хората търсят. Едва ли Алеко толкова често го търсят, колкото Айко. Но съвременните хора. Това не значи, че Алеко естествено не е от значение. Просто го подхвърлям в една такава ситуация. Друго нещо, което е много любопитно, жанрово. Все пак Алеко, нали, го слагаме в сред сатириците, ако учим по литература. Учим го, разбира се, в най-различни стадии от основното и средното образование. А много добре знаем, че комическата литература като цяло не се ползва с този статут, с който трагическата. И ето Стара Загора е дала страхотни поети на България, обаче ние ги знаем преди всичко като трагически автори. Всеки един от тях е писал и хумористични и сатирични стихотворения също. И Лилиев, и всички, с които ги знаем, а те са цяла плеяда, може би повече от Стара Загора, са и отлични сатирици. Но разбира се, тази част от творчеството ми се счита за по-маловажна, просто защото така върви българската литература. Съвременна. Но дали точно е така и ще съгласили с това госпожа Мария Бончева, която е с най-голямия опит в работата с училищата, с учителите и учениците. И с Алеко. Ами фейлетонът Страз започва така. Час съм щастливец, това го знае цяла България. Но това, което никой не знае, то е, че днес нямах 45 стотинки да си купя тютюн. Глупава страст. Да, Алеко е самокритичен и в тази изповед, в Страз, той дава много факти и доказателства за това, че е съвършена нравствена личност. И това, което го прави обаятелен преди всичко и че е истински щастливец, нали, той е безпарични, който няма пари да си купи и палто, нали, когато му купува Хлорет Голованов палтонов, той тогава започва да си подписва щастливец. Преди това са други псевдоримите. Той е наистина щастливец, защото ние го знаем като съвършена, духовно извисена личност. Ако някой може, литературен критик или който и да намери, да посочи едничка негативна черта от Алеко, не може да намери. Във всеки го можем да намерим, дори в Левски, че е откраднал, нали, коня на Войчо си, еди какво си направил. Но на Алеко никой не може да намери и едничка чертичка. Не може да се намери недостатък. Да, той е духовен аристократ, наистина. Но това, което го прави незабравим, преди малко, ако си спомняте там, като бяхме, говорих, че никой друг писател не си е спечелил до такава степен народната любов, че да го назовава на собственото му име. За никой друг не говорим, колкото и гениални да са Ботев, Вазов, на собственото име Иван Христо. Не, само него народът нарича Алеко, толкова свой го чувства, толкова близък го чувства народа. А героя, който създава, колко време спорихме и литературната критика, национален или социален тип. Нали, знаете, в началото се смята за социален тип, първоначалното е трупен капитал и така нататък, след това за национален. После стигнахме до компромисното национална изява на социален тип. Байгано е такъв, какъвто го е показал Алеко. И с недостатъците му, и с неизчерпаемата енергия, нали, той го посочва там Байгано в Русия в този текст, че той всъщност е носител на черти, които не са типично само български, има ги и в скъперничеството, стиснатостта и Арпагония скъперник, нали, има ги в световната литература. Тези черти не е само Байганю ги притежава. Политическото хамелионство не е само при Байганю, но Алеко го изгражда така, че българинът в значителна степен познава и себе си. И ако се сетите така, когато някой някъде направи нещо нередно, околните викат, ами Ганевец, остави го, Ганевец. Нали? Характеризират го като Байганевец, т.е. подражател, продължител на тези черти. Много често и в училище поставят учителите въпроса, има ли съвременни байганевци? Ами децата, макар да са с
кратък житейски опит, малък житейски опит, откриват черти на Байганю и в съвременниците си. Тоест ние не сме се освободили изцяло от негативизма, който носи Байганю. Много дълго време се спори за жанра на творбите му. Става дума за текстовете, казвам текстовете, не разказите, в Байганю. Нали, 9-те Байганю в Европа и 3-те текста за Байганю в Северна от Европа, Байганю в България, да ги наричат очерци, други литературни критици ги наричат фейлетони. Светозар Иванов даже ги го нарече произведението цикличен роман, ами къде е експозицията за връзка, развитие на действо, комбинация и така, няма такова нещо. В крайна сметка, нека прочетем под заглавието на Байганю, което Алеко си е поставил. Невероятни разкази за един съвременен българин. Той го е казал разкази, невероятни. Защо? Защото трудно може да се намери такова съчетание от само негативни черти у един човек, у един герой. Но в крайна сметка той показва и неизчерпаемата му енергия. И нашия Байганю до днес я има тази неизчерпаема енергия. Така че той създава герой, който вие преди малко казахте, нали, да, и подигото, имаме си гении на поезията ни, Ботев, патриарх на българската литература, Евазо, създали са неповторими, незабравими герои, но толкова популярен, колкото е Алековия Байганю, няма. Той е най-популярният литературен герой в нашата литература. Така че Алеко и с това се е спечелил, нали, и авторитета, и името, и затова става незабравим. Въпреки, че, нали, по такъв жесток, подъл начин е убит, в крайна сметка Алеко остава незабравим. Не само за възрастните. Има и хора, които не са чели Байганю, ама знаят ганевските черти и ще кажат ганевец. Нали? Тоест, той е толкова популярен, защото създал образ, какъвто никой друг български писател не е изградил в произведенията си. Няма такъв. Алеко остава наистина незабравим. Ще започна с това. Щастливец ли е? Ще завърша с това. Наистина, щастливец ли е Алеко? Ами, щастливец е. Сполучливо е използвал този псевдоним, ако и да няма 45 стотинки да си купи тютюн. Защото е известен и с възвишената си нравствена извисеност и с произведението, което създава, а не само, разбира се, и с Байганю и пътеписите, вие казахте, ако вземем само до Чикаго и назад, тази съпоставка на нашенското и чуждото, всесветското, нали, всемирното изложение, онова, което се вижда навсякъде, и Алеко го прави универсално. Така че да покаже нашенското съпоставено с световното. И то явно той отива не просто за да се разходи, не просто защото, нали, Филарет Голанов му поема връзка там на разноските и т.н., а защото той се стреми да опознае света, но да опознае не само природата, да опознае хората, да види и организацията на живота, не само у нас, нали, на политическия живот у нас, а и в света, и да я направи съпоставката между тях и го прави великолепно. Затова Алеко Константинов остава неповторим. Има много сатирици. Не съм преди малко стана дума за Чудомирите и нататък. Чудомир беше вечният гост от нас с Петко Стайнов, бяха първи приятели на татко. Та му знае хумора, нали, издънбаха къщата от смях. Но Алеко е недостижим. И както казвате, и доста добре описва всъщност, аз си мисля, че за стопанските историци си е безценен този пътепис до Чикаго назад, защото какво се случва там? То е изложение, на което целият свят да покаже своите достижения. Да. Ясно е, че някои показват електрическа палата, да речем. Ние показваме, че добиваме гюлово масло. Обаче има и такива, де просто показват балийски къщи с препански там, нали, така, както тепа това има. Все пак ние не сме на нивото на балийците, на това изложение. С някакъв вид манифактура сме, някакво прото... в малкото павилионче там. Капиталистическо, равно капиталистическо производство, но все пак сме с нещо подобно, макар да е било съвсем малко. Но нашето павилионче.
Но аз си мисля за Байганил. Значи Байганил наистина е нещо, в което трябва да се сфокусираме по-често, защото така както виждаме у Байганил себе си, явно огледало и така нататък, благодарение на смеха обаче някои смятат съвременни културолози, че благодарение на смеха ние някакси лесно приемаме Байганил, идентификацията си с него. Така да се каже, хем се свързваме с него, хем се отделяме чрез смеха, но не го заклеймяваме като опасен. А всъщност тези последните три разказа показват, че Байганил е истински опасен политически. Напълно отрицателен. Накрая. На българска земя и и всъщност това беше и при една от предните ни срещи, доцент Лозанов каза, някакси ние, особено заради това, че учим Байганил как се движи из Европа и прави разни смешни неща, излага се, така да се каже, но не си е показал истинските рога, а може би трябва да се фокусираме повече върху финалните и тогава да разберем, че много от негативните явления в наши дни, за жалост наистина, са много дълбоко вкоренени в колективното поведение, настроение и така нататък, и че това е доста страшно. Не знам дали се съгласите с това. Не сме ни преодолели, когато четем тези, точно тези три текста, нали, Хъбано, Байган прави избори, нали, а и Байган, журналистията, така има самочувствието на Бисмарк, Бисмарк не може да му върне чеките, нали, но въпреки това неговите черти в проявите на съвременните общественици, които си ги има. Проявите и на народа, на обикновените хора ги има. Т.е. смеем му се, разбираме внушенията на Алеко, но не изкореняваме от душите си от Вагановското, което като че ли носим в заложба някаква и от тези сприятия. И някой казва, че Алеко го е направил именно за да изкорени Байгановското от себе си. Също виждайки нещо подобно, може би като някакъв потенциал в себе си. Едно от нещата, които може би днес не припомнихме, но не е лошо винаги да се казва, е, че Алеко това, което постига, го постига благодарение на това, че първо има прекрасни частни учители. Емануил Васкидович, най-вече това име поне да чуем. После, че е имал късмета да учи в пансиона в Николаев, което е абсолютният развъдник на български и политици, и интелигенти, водещи фигури в българското общество след освобождението на Тодор Минков пансиона. И след това, разбира се, да учи в Одеския университет, който по това време е един от най-значимите в Руската империя, където той завършва право. Така че със сигурност нямаше да имаме това, което Алеко е написал, ако нямаше това образование. Но няма да имаме, може би ще се съгласите, може би не, много мои ученици, които не знаеш, от мое ученичка, безброй юристи съм подготвила. И ти питам, добре, виждаш, разбираш, че той е несправедлив, че има провинение и т.н. Защо се заемаш да го защитаваш? Правилното юристи, всеки има право на защита, а него не спазва такова право. Той се е заемал с тези дела, които никой друг не иска да вземе, защото защитам разни бедни хора, не могат да платят достатъчно. Вече те не могат да платят, никой не им взема. Той се заема с делата на такива хора. Спечелва им делата, защото е изключително способен като юрист, изключително подготвен, но когато е спечели делата, те се излабиритите на съда се измъкват, нали, незабелязано, без да му платят и той пак става вече безпречен. Но никога не се е заел да защитава нечестно, нечестен човек. Нали? Докато днешните юристи ми казват, всеки има право на защита. Мои ученици ми го казват. Нали? Няма такова право да говоря леко. Добре, за да завършим, все пак всеки да направи своето обобщение, аз и мисля, че от това, което казахте, цитирайки страст. Значи, когато говорим за това, кое Алеко усеща като някакси, може би, общочовешка, а не българска негативна черта, която води до някакво лошо обществено поведение, една от тия черти, за които рядко се говори, е необоснованото високомерие.
И той говори за това как се носят из града всякакви търговци, всякакви хора, всеки се мисли за много велик. Суетата, в крайна сметка, като е... А за мен е следа, не само, че не знае подобно нещо, а го и няма у мен. Но нека всеки да завърши с някакво свое обобщение, буквално с едно-две изречения. Кое от, наистина от Алековото творчество и от това, което знаем за живота му, лично усещате като така най-трайно вълнуващо ви, когато чуете името на Алеково, то ви изниква в съзнанието? Аз лично за мен, като чуя името Алеково, в съзнанието ми излиза един българин, който е много упорит, не много образован и ни подбира средства да постигне целите си, които обаче не са цели, които касаят обществения интерес, а него е личен. И това го виждам и в момента и в нашия политически живот. Това, което така ме впечатлява. Този образ на Байганю, който работи в своя личен интерес. Дали ще търгува с розово масло, дали ще бъде на гости в Филичев да ни плати хотела, дали няма да се плати сметката за бирата в кръчмата и така нататък. Значи той всичко това го прави в някакъв личен интерес, без да отчита обществения интерес, и това най-вече се появява, когато той прави избори. И този негов израз срещу ръжана и сърита, нали, той е така много навлязъл в нашата психология, дори и сега. Нали. И това се отразява много добре и мога да дам пример, примерно, как реагира една Сърбия срещу това, че Косово не трябва да се признае, как реагира Гърция за това, че Македония промени името си, България крекнахме на това и никой не реагира по никакъв начин. Това са черти, които явно са заложени още и по време на дългото робство, когато цялата наша интелигенция е била избита в 14 век, когато не е имало държавност, всички тези процеси, които са за едно модерно общество за развитие през възраждането в Западна Европа, при нас става много късно тези процеси. И всичко това ние го виждаме и днеска, 160 години по-късно, в някои черти, които са характерни и за хората като нация, за политическия ни елит и участие за духовни. Благодаря ви. За мен, като чуя думата Алеково, има две посоки. Едното е самия човек, автора, Алеково като личност, и другото е вече Алеково като писател, създал безспорно един незабравим образ, именно Байгани. Алеково е възвишената форма, това, което трябва да бъде идеал за всеки един от нас, да се стремим да го достигнем като самокритичност, себеоценяване, с високи морални устой. Човек, който успял достатъчно добре да проникне в народопсихологията, според мен, на българина, за да пресъздаде един такъв незабравим образ, безкрайно така засяга всички лоши страни от народопсихологията на българина, и тя е такава поне за мен, от гледна точка, че 500 години българина е тънил в робство и е бил принуден да оцелява. И именно в стремежа си да оцелее, той преследва желаното от него със всеки един възможен метод, за да постигнеш желаната цел, както каза и господин Петър Калчев, за собствена полза, а не толкова за полза роду. Затова Алеково за мен остава как наистина като една недостижима висина, защото много малко хора действително могат да оценят всички тези негативизми на българина като психология, като народ, за да може да ги пресъздаде с идеята да ни накара да мисли малко повече и да бъде малко по-добри като него. Благодаря, господин Йорданов. За мен личността на Алеково, ако мога така да се изразя,
е в два противоположни, т.е. емоцията, която личността на Елеко предизвиква у мен, е на двата противоположни полюса. От една страна е почетта към всичко това, което е правил той и това, което ни е оставил като идеи, това, което е внесъл в обществото, това, което ние следваме днес като повели, като идеи, които той наистина е прокламирал и разпространил. И от другата страна е страха. И ще кажа защо е страх. Толкова проницателен и велик ум не е бил Алеко, че преди 130 и няколко години, нали говорим за времето 1885-1897 година, активните му години в обществото в България, толкова проницателен и остър ум и такъв свръх човек е бил той, че е донесъл на обществото идеи, творчество и неща, които са така актуални днес, или пък ние като нация сме изостанали и се стигнал тези години преди 130 и няколко. Защото е страх от това дали ние сме закърнели като развитие, като общество, или пък този човек е бил свръх човек, изпреварвайки времето си. Не мога да ги определя в коя посока съм, ако мога да го обединя, е страхопочитание. Много ви благодаря на всички. Бих могъл да споря за какви ли не неща. Със сигурност е много голям спора за това, дали трябва да оправдаваме поведението и на съвременниците на Алеко и своето с 500 години така наречено робство. Примерно в Испания са били 7 века под мюсюлманска власт. Не знам дали се оправдават испанците с това. Вера Мутафчиева има един много хубав текст, който се казва Дуендето и кефа. Малко пресилва нещата, ама тя там примерно казва 7 века в Испания мюсюлманска власт са довели до идеята за дуендето, за вдъхновението и така нататък. При нас става дума единствено за култура на кефа. Сега... Различни са мюсюлманите, според мен. От това е основния проблем. Да, пък и влиянието също и на евреите в Испания съвсем различно, еврейската цивилизация и така нататък. В различни епохи, освен това. Те са там 7 века, ама между 7 и 14. Културните араби. Тук са все пак мюсюлманите са турците, а не арабите и така нататък. Но във всеки случай трябва да си задаваме този въпрос, дали имаме основание вече 160 години след като имаме държава да продължаваме да се оправдаваме, примерно. А защо се отнася до Алеко? Аз си мисля, че с ръка на сърцето трябва да си признаем, че той истински щастливец заради това, че когато е бил убит на 34, той е бил убит на една възраст, когато още не се е уморил от сблъсъка с инерция, с всички тези неща, които е вкарал в Байгани. Всичко неизистини, които... Още имал енергията на младостта. Представям си колко песимистично и вече отчаяно би звучало, може би... На 60, да речем, да. Така че се погледа, че нали, България се подчинява и до наше време България се подчинява на тази философия на Байгани. Идеали Бошлав и на другата философия на Байгани. Народ е стадо, като му завъртиш с опата. Значи, оказва се, че Алековите констатации, изречени чрез Байгани, не са преодолени. Ние не сме успели да ги изтръгнем от обществения си живот. Не сме успели да ги изтръгнем и от душите си. И от съзнанието си, да. Алеко за това е вечен, според мен. Когато и други да бъда забравен от авторите, от писателите, от обществените, Алеко не можем да го забравим, защото докоснали онези нравствени същности на българина, които ние чертите им ги носим, наследяваме ги и предаваме от поколение на поколение. За жалост, вместо да ги преодолеем. А той се е стремил към това. И е могъл той самия, освен си, той е живял съвършен. Никой не може да го намери. Никой не може да намери недостатък в чудейското му поведение или в личността. Да си пожелаем да бъдем алековци. О, това е много хубаво, много оптимистично, напълно утопично, но така или иначе, но всеки звучи красиво. Благодаря ви още веднъж за разговора днес. Пак казвам, това е само част от цялото начинание. Надявам се, че ще успеете да напишете интересни, кратки текстове за това специално издание на БТА.
Благодаря. Благодаря.